Легни, моето момче. Легни. Браво, момче. Това е награда. После? Може ли да... Стани. Браво. Какво друго може да прави? Много неща. Например? Ясно. Седи. Ей, направо си го обучил. Легни. Не, легни. Видя котенците за това. Легни. Легни долу. А как се казва? Легни. Бруно. Легни, Бруно? моето момче. Хайде. Легни. Браво на момче. Това стана по-дълго. Окей. Хайде. Стани сега. Хайде. О, котето там гледаме.